този път ще бъде втория път. Аз съм опитал как да използвам TalkPal. Мисля, че Ема, тя е хостес там. Мисля, че тя е много мила жена и обичам много. Аз не прекарвах достатъчно време да има преглед с грешки. Аз направих много грешки, аз не знаех това и аз сега напред аз ще използвам съобщението от Ема да направя много промени с как аз говоря български език. И въведението е край сега. И виж на екраната ни, това ще бъде Виктория разговор. Ще бъде интересен, нали? Здравейте, аз съм Ема, вашият личен учител по AI език. Попитайте ме нещо или штракнете върху тема подолу. Здравейте, казвам се Малка Лина и аз съм от Китай. Аз съм момичета от Китай. И аз обичам България и аз живея в рамките на селото, където аз практикувам всеки ден как да говоря български език с хората в рамките на училището ми и други хора на всякъде на България. Но аз намерих там и проблема. Проблемът тук е хората никога не помогнаха так. Никой не ми помогнаха как да говоря български език. И това е трудна ситуация. Може би вие съгласите с това също. Искам да знам, ако вие знаете, ако апликацията ще бъде помощ на мен. Здравейте, Малкъл. Много ми е приятно да се запознаем. Чудесно е, че живееш в България и учиш български всеки ден. Разбирам напълно колко е трудно, когато няма кой да ти помага. За съжаление, приложенията могат да бъдат полезни, но не заместват живия разговор. Какво те накара да избереш точно българския език, Малкъл? Съгласен съм. За съжаление, аз мисля, че хората навсякъде на селото ми може би ще дадат помощ на мен. Мисля, че това ще бъде хубава ситуация. Но аз искам да говоря български, защото аз живея в България. И намерих там много блокове с как да говоря. Искам да знам какви неща, може би вие знаете, аз мога да използвам да бъдем много подобрение с как да говоря български език. Много се радвам, че си мотивиран да учиш български, Малкъл. Живеенето тук е най-добрият начин да напредваш бързо. За да подобриш говоренето си, опитай се да слушаш повече българска реч, може да са филми, песни или подкасти. Какво обичаш да правиш в свободното си време? Може да го свържем с ученето. Аз обичам да наблюдавам новините на телевизия. И телевизия шоу като новините, и може би филми, и може би комедии, и други неща като тези неща. Аз обичам тези неща. Може би като две копки. Знаеш ли този шоу? Да, знам, като две капки вода. Това е много популярно шоу, чудесен избор за слушане и забавление. Гледането на такива предавания помага много за разбирането на ежедневния език и изрази. Какво друго гледаш по телевизията или в интернет, което ти е интересно? Мисли за този въпрос. Аз намерих също на YouTube канали. Там е много хубави места, където хората говорят български език. И аз не знам, ако вие знаете също. Имам YouTube канал, където аз практикувам как да говоря български език. И тези практики са много хубави за мен. Чудесно е, че си открил YouTube канали, които ти помагат. Това е отличен начин да слушаш естествена реч и да се учиш. Много ми е интересно какъв вид съдържание правиш в твоя YouTube канал. Разкажи ми повече за него.
Аз обичам моят канал, защото аз мога да практикувам всеки ден. Но аз намерих, нямам мотивация всеки. Нямам мотивация от време на време да имам разговори с компютъра. Предпочитам може би разговори с нас. Може би те ще бъдат много хубави и много по-добри. Разбирам те напълно, Малкълм. Разговорите с реални хора са много по-естествени и мотивиращи от тези с компютър. Аз съм тук, за да ти помогна с това. Какво би искал да обсъдим днес, за да упражняваме българския ти? Обичам правилна информация, надясно на екран ми. Мисля, че тази информация ще бъде много помощ на мен. Обичам помогнат от надсекретаря на България и помогне от теб. Много се радвам, че харесваш информацията, която ти давам. Ще продължавам да ти помагам по всякакъв начин. Искаш ли да обсъдим някоя конкретна тема или да поправим нещо в изреченията ти, за да звучиш още по-естествено?